Прави клип, бе! Айде, скачайте. Да, аз снимам. Снимаш. Айде, дай, Ники, скачайте. Айде, снимай мене. Айде, Бока. Къде скачам отгоре? Сега ще направи задно и Богов майка. Чакам, Да, аз снимам. предно! Аз сам са трамбон един. Аре, мега идиоти. Митко ще ме прескачал. Да, бе. Идиот. Казвам го по сила. Те как? Помощ! Снимам. Помощ! Само цялата изорда. Гупак. Чекли го и траса в Боха. О, качам ги само са примера. Има ли още идиоти? А не, задно само. Искам и аз да фърля. Трябва да ги има във Боха. Там. Ай, снимай. Снимам. Лама снимаше грозник. Ай, някой ма снима, аз да фърля. Снимай, скачка. Чая да пробвам аз. Не, чакай, там ще съм на клип. Да. Чакай там. Ай, скачай. Идем, как се прави двойно? гърнека и меки боя. Вау! Ако мога да чуеш, скъпи моя. Това направи бомба, човек. Ай, някой да държи апаратчета. Чай само това пак да хвърля като някаква маймуна. Чай да съм махна. И бавам газу. Какво ще правиш, бе? Странично. Винт. Дай винт. Аре, бе. Крак, братва. Майко, сал, това не е улица. Сега се хвърлям и да му държа. Ай, Напред предно е. то пък предно. Вие ще разби носа. Това е странично. Вижи го е. Май е смешен. Къде си е, мърча? Кое? Това напред предно е. Мари, това как си мога на вълна. Само е три коши. Сега пак направи за само чута. Ай, хубаво скочи от дървото е сега. Ела да скочим от тецко, бе. Айде засилваме се, скачим от тецко. Чакай, майка ми. Гълне държ. Гълне! Айде, аз ме така точно с тебе. Айде, мъде. И чакай. Чакай те, бамбуци! Кой ще снимава, давай, байска ми аз отметна. А някой да скочи, да дойде да снима. Да, тецко скачаме. Тецко се скача. Чакай те, бамбуци! Аре, има 4 минути, давай, ба. Чувала! Ня. Това се потопи! Вау, бягай! Вау, аз снимаш! Чай ще малко прескочим това, което аз затънах направо по това. Всички се ринат някакви. Тя скачам, чек мой. Седи. Бе, джанеш. О, не! Качи се горе. Ела с ми апаратчета. Качи се горе. Ела тук, бе. Само пауза. Няма пауза.